Днеска пак снимаме на новата проечка на мода, на Modern Survival. Надявам се първите епизоди са били интересни. Сега продължаваме. Тук събирам дърво, защото днеска ми са малко пострим. Продължението на нашето местенце. Нашата базичка. Се събирам малко дърво. Тук не съм направил чак толкова. Вече имам много домати, с които се изхранвам. Малко ротен флеш изпечен. Тук имам уит. Имаме някакъв кром. Его доматите растигат бурно. Също е да видим една пещера, защото съм се видял да видим дали ще има нещо в нея или пак ще е някаква късичка. Сега съди дървета. Отпочва сека. Сега видим тук е тази пещера. Тук имаш няколко лолък дървета. Точно трябва да блюда. Добре. Ако и те. Чакай, сигурно ще виждате. Какво правиш? Ако ще ме биш пак, Откъде на тебе? Че и 200 също добре. Изле, мре! Ти мре! Мре! Ако виж. Мишко, мре! Мишко! Чай се тук. Чай, кой мога? Тия ми дадаха вода. Тя му замерква с вода. И да вече пак сме тук. Малко пауза трябваше да направя. Сега продължаваме да експлорираме тази пещера. Тук като гледам малко си е големичка. Продължава нагоре. Пак ли тия бе? Изолиха мен. Видя ли ме? Не видях, че си обира кола и отивам го прибях. Чай взема един домат.
да се изисква. Айде да имам кол. Трябва малко диаманти, защото искам да занимавам малко с некроманс мода. И ако не се занимаваме с свичери мода. Сега това билд ще го направим после. Ще им какъв ще е, да ще я забърза. И ще бъде пред камера. Ще бъде забързан, защото няма чак толкова време. Ето толкова ще му би. Какво е? Камък ли то? Ето. Умирай. Ти умирай. Умри! Окей. Че са пълна тук имаше. Там нагоре видях. Ще видим. Сега и тук да видим нещата какви са. Отсъдам тук няма нищо. Само се опира нещата. И отивам към другата част. Добре, събрах си метрата, да не ми трябва. Само малко се е скучно, защото събирам материали, ама трябва да занимавам с мудрите. Или поне с направя броня. Още копа. То копър ще трябва да вземе, ако ще ходим някой ден до луната. Ще трябва. Ярна ще трябва за уичерито. И някои семена. Другия епизод сигурно утре ще направим така стаечка в нашата база. Сега ще направим пътя към базата. Сега ще правим и стая за храна, да ще се храня там храната. И стая за и път към място за Witcher мода. Отзад ще има за всеки мод по една стая. По-късно ще има и за Necromance мода. Аз как с него се занимаваме, обаче за него ми трябват малко диаманти. Ще видим, ако сега намеря, да се занимаваме малко. Защото той си е интересен. Не само. Записа. Окей. Това ще е края. Не съм сигурен. Не мисля. Ай, чупса. Сега нямам ли друга? Ай, сега рано ще купаем. Тая кирка ми падна от един въркола, откато го бях. Сега се надявам да не е нощ, защото ако е нощ ще загруби. Ще трябва да се боря с моя поизхабен меч. Тук меча много бързо хабя. Аз убих два крипа, единия не го убих, някои такива роботчета и той не се схвърли. Ай, аз дома. Като гледам, той излиза на вода, над земята, тъй че се връща, не ми се плува. Пък може да е заледен, да се отдава да умре. Добре, опа. Две тука. Добре, колко събрахме? От 36 айрон. Добре, ще може да направим кирки вече и броня. Трябва да се направя някой ден мина.
Трябва да съм експорна пещерата. Леле, вечер. Вечер приготвям вечер. Ето пак. Махай се от мен. Махай се. Мре. Ай, ти казвам. Маха. Вълк. Скелет. Мрай! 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 О, даже лук ми пусна. Не мога да занимавам се. Отивам да легна. Тук един път, милия път играх с един приятел тук. Има някой, който иска ма наби. Няма. Плащ се от нея вече. Хубаво, аз се приготвя и за билда. Ето аз стаичката.
след толкова време. Не чак толкова време, по-скоро около 20, максимум 30 минути. Не, по-малко. Както също и тук, нали, имаше една ограда, я направих. Изместиха от друга страна, защото видях тук се получи нещо, някакво кръгче и мисля да направим някаква тераска или платформа тук, но това ще го видите чак в другия епизод, който ще е утре. Ще се постара да го кача, този ще излезе днеска. И сега, ето го моста. Това ме е харесал, той ще бъде да снимем как се прави на таймлапс. Бързо. И тук ще бъде стаята за уичери. Да, за уичери ще бъде. Тук ще бъде за храна нещо. А тук не знам какво ще слагам. Или някаква градинка я сложа, или някаква платформа, която ще се прави нещо. Например, не знам какво ще се прави вътре. Просто не знам. И мисля, че това ще е за епизода, нали направихме. Ще почти да се чуда. Еле върклак! Май са! Махай са! Махай са! Умирай! Умирай! Педал! Умирай! Ала, поне при мене! Умирай! Мамка ти! Тук е педал. Ето го! Умирай! Умирай! Ти неща е! Сега ми трябва златен меч. Най-бързо умират златен меч. Я само го убивам и спирам клипа, че малко сигурно ви е шумно. Защото това рамжигът полудява. Ще ми се чупи меча явно тук. Но да ми даде поне хубаво нещо, че до сега черен не съм бил. Там кафе съм бил. Почна да лагва. Тук. Ето го вече, даже моста се вижда. Честно да ви кажа, умръзна ми на събиеста, че малко ми започна да лаги. Дори аз ще поработя още малко, след като убия този върклак. Ще се поработя малко върху този кръг, който ще измисля по него. И да клипа да ви е харесал, ако ви е харесал, дайте един лайк, един коментар и се абонирайте за канала ми. И до скоро.